Аз съм Дидо от NextTV, а това е Playbox. Винаги се радвам да видя как някой всякакъзата нов коловоз разпространител даде зелена светлина на свежа идея. Един от последните продукти, резултат на подобен риск, се нарича Battlefield Hardline и е нещо наистина уникално, макар в действителност да взема най-добрите елементи от други шутери с подобна тематика, като Counter-Strike и Payday. Но нека видим все пак за какво е да реч в кампанията на Hardline. Играта смени армейските шлемове и М4-ките с полицейски значки и палки. В сюжетната част на новия Battlefield се подвизаваме като ченгето от латиноамерикански происход Ник Мендоза, който води война срещу наркотиците, като до него почти неотлъчно се движи красивата му партньорка Кай Мин Дяо. Кампанията обаче се превърта за 6-7 часа или малко повече, така че не е толкова важна. Мултито е истината, а то е доста пипнато. Значително по-динамично е, като в Call of Duty картите са по-малки, а фокусът е върху престрелките и работата в екип за сметка на тактическия геймплей и разрушаването на околната среда в предните две игри от франчайза. Като цяло обаче Battlefield Hardline е един доста успешен експеримент и приятно разнообразен образяване на една леко закъсала го поредица. Ако обичате франчайза или винаги сте си мечтали да сте ченге, тичайте към Пулсар. И за фон, не забравяйте да си пуснете телевизора да дъни на Макс с най-добрата българска музика. Естествено, по Бокс ТВ.